Ради, ще си изпуснеш телефона. Да не изскочи от кутията. Няма ти вида протектора. А? Протектора ми е хубав. И задните И гледай. задното е хубаво, предното е исто. Ма и на тейните телефони са хубави. Интелигентна ли ги са? Да. Чудо за Абе, Ано, сега се зачака много. с опасност. Ема. Айде, вървите, детето върви напред, айде. Дири голубчетата, голубчета. Накъде беше мола, Ангел? И двамата имат нови Самсунци, какво сакат? О. Зна? Тръгваме, Рай, айде. Мама! Биби! Бълба? Той човек пуша цигар.